Еми, окей, обаче искам да бъдеш много внимателно. Чуш? Тъй иначе. 1, 2, 3, 4. Дай вътре му ти покажа, ако искаш. Еми, това е, брат. Има 3 черти. Да не кажа, че някой кава раздел. Да, може да провериш. Треса. И от другата са 3 човека. Значи, какво ти казвам? Да, и тук пише Adidas. Мент. 6 е даже. Ако виждаш. Е така. Не знам, човек. Пише Made in Indonesia. Мент. Обаче, ако се за теб много променя на Made in China, ще го израскам с перманентен маркер. Нямаш проблеми. Друго, какво ще кажа, човек? Ще кажеш нещо, ще извадя и другата. Там да нямаш чайно 4 шорти или нещо. Ще покажа. Там ще ги преброя. Ако искаш, ще ги правя по-бавно, за да разбереш, че нямаш проблем.